ultimate survival. Acá se ha habilitado por pegué en esta stream a mí. A ver. Preparar todo. Ya va, ¿eh? Vale, si ni que esto. Vrei să iei arancele frită? Ami, drutul e mult. Ne-am împocea. Aș înapărat acolo. Bic te dau, bă, să-mi bă foacă. Asta îmi va fac și să reuog, nu? Are poțon. E, ne-am rezidente, timpică și doar văd acestea. Čovjek treba mi kirka. Kirka. A kada se pižem? Imam kama kama. Ali ću kuću pesra kao. Asta poți să-mi pocriva. E, asta poți să-mi pocriva ducă tu ai la arena pătișeștia să dărbo. Dăm ce zbuci strană, am tot sârba dărbo tu rădcu. Так, треба ясно подичеться за горбом. Какво може останется со мной на игре? Тогда не удаем. А това не е малко. Нямаме. Такове.
Όκου που νέμος. Το σερβερ αγώ. Βίτσι μου μητέρβο. Αμέρια. Στέσου. Штука. Ти за какви ги взе, бе? Ти за какви ги взе за най-големите ботове или че да не го знаят? Аз имам едно. Вече му е фиданка. Понеже това са тежки времена. Още до нямам играта. Нямам играта още. Това, ако искате да снимате, снимай си на бандика. Мръсни дни. Време е да се защитим от грифача. Който не знае как се прави рез, да. Да пише в коментарите и ние ще качим клип как се прави рез. Ако ви е писнало да ви грифат. Какво? Тогава иди и събери. Мене. Сега не мога. Правя рез. И готово, вече имаме резиденция и ще ни напълно откликаме. Това правя.